чакат своя ред, който сигурно никога няма да дойде. Но няма значение. Редактирането на страница е относително същото. Така, още какви неща може да редактирате? Може да редактирате категории и нещо ново в тази версия, може да си редактирате етикети. Да, в WordPress 2.3 се даде възможността хората да си слагат етикети и много от тях възроптаха, че няма интерфейс за тяхното редактиране. Ами, за малкото време, което имаше, може би нямаше да сътворим, или който се занимава с това, нямаше да сътвори перфектен интерфейс. Затова оставихме една версия, в която нямаше интерфейс за редактиране и в резултат на което се появиха десетки разширения, които вършат тази работа. И то кой е по-добре, имаше сериозни съревнования между тях, кой позволява по-удобно редактиране и така нататък. И в един момент просто взехме най-доброто от тях и беше интегрирано в интерфейса за редактиране. Което и в доста други случаи се оказа много прилична стратегия, да се пусне лек тизър за хората това какво могат да направят и после само да се събират плодовете на труда им. Като им се дава кредит, където трябва да се разбира. Така. Могат да се редактират всякакви категории и ето, вече си имате Media Library, в която може да си редактирате файлчетата. Това не съм 100% убеден дали вече работи. Може да си записвате, да си взимате връзки към тях. Ще после може да си отваряте, ако не знаете. То пък не се вижда нищо. Здраве. Това ще е новото тизърче за крусани по питон в Феми, което беше за съчетно. Аз Бойко Борис. Не. Политика не. Политиката в Феми е... Чак Норис е също? Не. Той не е политика. Така, това няма значение. Забравих да ви кажа нещо, което за съжаление обаче няма да може да видите тук. Е, че в редактирането на коментари, изобщо не всяка където ви се появяват коментари в интерфейса, точно до коментара, ако човека си има граватар, той ще се показва. Това е много удобно, защото ви позволява много лесно да разпознаете кой ви е пишал коментар, без да има нужда да се задълбочавате чак до имена, адреси и други подобни времеотнемащи неща. Има ли някой, който не знае кой е граватар? Няма. Който знае? Който знае да си мълчи. И да го искат да дойде и да разкаже. Така. Виждате колко красиво до коментарите се показва бройката. Това са коментарите, които очакват модерация и те са 0. Само трябва да измислим начин да пуснем един коментар. Така, да кажем, че някой иска да пусне коментар на... Моля? Не мога да си един стар модерира. Лошото е, че не мога да... Можеш ли надолу? Ето. Да кажем, че ще напишем някакъв имейл, някакъв сайт, някакъв коментар и ще го изпратим. Така. Показва се нещо, сега пак ще гледам какво е администратори. И сега вече вижте, тук имаме един коментар, очакващ модерация, който също би показал граватарче. И тук по стария си начин може да се правите approve и unapprove колкото си пъти. Даже да можете и да го изтриете. И за всичко нямате нужда от много време. Сега. Да видим още нещо, което беше дизайнато. Да. Страничката с темите си е същата, обаче това с джаджите беше също силно променено, защото хората много се объркваха. Не знаеха къде какво се прави.
Това, тук ви се показват списъка с джадички или уиджети, както някои хора не знам защо им казват. Може да си ги филтрирате като тези, които са използвани, тези, които не са използвани. И ако искате да си добавите към някаква странична лента някакви, после си цъкате Add. И след това може да си ги размествате колкото си искате. Така. Имахме по повечето курсове, които сме водили, това го откраднахме от други курса, една практика, ако е някаква по време на лекция или някакво такова спиране му звъне телефона, черпи лектора една пила. Добре, супер. Ако може да ти звънне пак телефона. Кажи си номер. Да, така. Добре, ще си делим 50-50. Така. Видите, добавихме си няколко джадички, даже ги разместихме и сега може да видим на сайта какво се случва. Ето така. Смяната на темата не е нищо по-различно за плюс. Така ще пуснем моят любим Sandbox, което е, ако искате да си правите нова тема, силно ви препоръчвам, просто хванете Sandbox и направете силове за него. Това е тема с, как да кажа, много изящен HTML. Даже ще ви покажа. Много изящен и много семантичен, чрез което много лесно се променя само с CSS. Има невероятни неща правени само с CSS и тази тема. Даже ако искате мога да ви покажа. Да ви кажа, че ако някой има някакви въпроси, може да ме прекъсва без никакво притеснение. Микрофона е там. Някой вижда ли нещо? Който е на по-далеч от първия ред. Контрол плюс. Мисля, че контрол плюс тук не работи. Работи. Така. Значи, принципно Sandbox слага адски много класове на повечето елементи. Ето вижте, например, само на бодито е сложил класове като WordPress, да се знае, че все пак това е генерирано от WordPress, годината, месеца, деня, часа, това, че сме на началната страница, това, че сме логнати. И спрямо това може да си промените стилове на страницата по много различни хубави начини. Например, за всяка публикация има клас за това от коя категория е. Ето, например, има, че автор е администратор и за коментарите има клас, че е автора. Дали този коментар е от автора на публикация, така че да може да се оцвети по-различно или да се манипулира по какъвто начин искате. Изобщо Sandbox е идеалната тема за хората, които разбират от CSS и искат максимална абстракция и просто почти няма нужда вече да се занимавате да си пишете HTML на вашите теми. Също така Sandbox имплементира няколко много хубави микроформата, чрез който, ето вижте този клас HN3, който казва, че ето този div всъщност е публикация и някои разширения за браузъри или пък други инструментчета могат автоматично да минат през страницата и да направят нещо като RSS feed. Без изобщо да достъпват нещо по-различно от вашата страница. Така. Стига толкова реклама на Sandbox, който между другото тук изглежда доста добре. Дори без да сме му използвали някакви допълнителни стилове. Постоянно плача разни неща. Айде не се стига толкова реклама, че само за това може да ви отикам няколко часа. Така, какви неща останаха? Коментарите вече ги видяхме. Почти във всичките странички за управление вече може да се търси. Така че да няма нужда да скролвате или да помните най-вече на коя публикация да ви опуснат някоя коментар. Това така. Изследванията са показали, че потребителите най-често ползват тези
4 раздела от администрацията. Да си призная, на мен също в началото ми беше доста странно, че хората много често си ходят на страницата с темите, защото би трябвало човек веднъж като си сложи една тема и много време да кара с нея и изобщо да не ходи на тази страница, но хората на ПУК, на проста логика, всеки ходят там и затова тези 4 компонентчета са отделени и са доста по-едри и видими, а тези, които се ползват по-рядко, са забутани малко по-дясно, за да не ни пречат.